Здравейте на всички! Ще започнем вебинара за Civil Site Design за BricsCAD. По принцип Civil Site Design е един така познат продукт, повече и със старото си име, казваше се Advanced Road Design. Повече информация на него можете да откриете на нашия сайт ard.cadpoints.com, където да прочетете какво представлява самия продукт. Можете да изтеглите пробна версия, като тази пробна версия може да бъде както за Civil 3D, така за AutoCAD, така и за тази програма, която сега ще видите, BricsCAD. От този линк може да свалите самата програма Civil Site Design, а пък от този линк да свалите 30-дневна версия на BricsCAD. Така че за 30 дена в рамките на това време да изпробвате системата, дали ви харесва, и ако прецените, след това можете да минете и едно обучение. При нас имаме такова от 20 декември до 22 декември. Можете също така да се обърнете към нас за някакво предложение, така че да си окупите. Има така една интересна промоция, която е свързана с закупуване на Civil Site Design върху някакъв вид подложка или Civil Site Design плюс BricsCAD. Много хубава цена, която така можете да се възползвате от това предложение, но първо да видим какво представлява самия Civil Site Design. По принцип този вебинар, който сега ще бъде направен, ще бъде отново качен в секцията вебинари, а пък в тази секция можете да видите и по-стари такива вебинари, като също така в доста по-старите може да видите и Advanced Road Design за BricsCAD, само че преди 4 години правим такъв вебинар. Нека да започнем съвсем от началото. По принцип това, което сега в момента е в моделното пространство, това е един празен BricsCAD, като самия BricsCAD няма нищо така страшно от него, много прилича на стандартна AutoCAD-овска платформа. Общо взето има такива падащи менюта, File Edit View, горе-долу като при AutoCAD. Има и Ribbon менюта, като ето тези. Много от командите, които са чисто AutoCAD-ски, съвпадат и с на BricsCAD командите. Така че не е някакъв проблем, можете да се справите. По принцип записва в най-разнообразни файлове, като аз ще използвам такъв DVG файл, който DVG файл ще го кръста да се казва по даден начин. И в същата тази директория, в която запиша това DVG, програмата ще ми създаде една такава допълнителна директория, програмата Civil Site Design, в която ще мога да се обръщам към различните обекти, които имам в модела. Сега в момента ще си създам повърхнинен обект, само че за повърхнинен обект интересното е, че вече може да се създава и от Model Viewer, от интернетски повърхнини. Нека да видим как става това. Чрез тази нова команда Model Viewer има възможност да се вземат такива сателитни данни, като мога да покажа какъв е проектния файл, в коя координатна система да бъде записан. Аз имам такъв, който е за 70-та година и такъв, който е за нашата 2005-та година. Практически това са едни текстови файлчета, в които са направени трансформационните параметри, така че от географски данни да отида в нашата координатна система. Ще отваря 2005-та година. Програмата ще ни прати на другия край на земното кълбо. Общо взето това е град Мелбърн в Австралия, който е там, където се прави Civil Site Design софтуера, но ние може да потърсим примерно град София и да отидем съответно до град София. Избрал съм си да направя ето тази част, която предстои да бъде строена. Това е околовръстното шосе от Младост 4, тук при Бизнес парка, до Цариградско шосе. Това е горе-долу към почти към 4 км трасе, което така, в рамките на един час ще се опитам да построя нещо, плюс едно от кръстовищата. Ще се избера, за да видите как може удобно да се моделира с Civil Site Design. По принцип, първо трябва да определим дадена площ, в която ще се работи, и ще си избера
ето тази площ да бъде отделена, има възможност да задам гъстотата на мрежата, само че 10 метра няма да ме през 10 метра квадратче. Програмата ще поиска да си вкарам такъв гугълски ключ, който е платен, но по принцип за определен брой от точки е безплатно и аз ще избера такова квадратче, примерно през 50 метра за тази територия, така че да мога да работя без да дам пари за този терен. Съответно през 50 метра не е много коректен терен, но винаги ние по-късно може да отидем и на база на геодезическото заснемане, което сме направили на нашия обект, допълнително да обединиме голямата повърхнина, която е с по 50 метра, заедно с такава вече геодезическа повърхнина, която е през 10 метра, през там определен период от време и касае нашия линейен обект. Сега в момента програмата изготвя едновременно сателитното изображение, едновременно създава повърхнината, върху която да се работи. И след като приключи лентичката, ще получа възможност да създам такъв повърхнинен обект, като ще го кръста терен и ще го разгледам в този Model Viewer. Ето как изглежда нашата повърхнина, като всъщност това в момента е 1:1. Иначе имам възможност да преувелича височините, така че ето тук мога да видя как нараства Лозенската планина, а пък е и тук в тая част. Общо взето мога да видя Витоша. Така. Това разбира се е преувеличено, така че ще го върна обратно 1:1. Исках само да ви покажа, че всъщност тук всичко е тримерно. Ако отида, всъщност този модел Viewer е такова прозорче, което е независимо от останалите прозорчета, мога да отида в плана, да направя Zoom Extend и съответно да видя и в плана как се е разположил терена. Разбира се, има възможност и да показвам с различни визуализации този терен. В случая е включена такава визуализация, която да е за хоризонталите. А пък, ако ми потрябва, има възможност да го направя и с триъгълници. Сега ще направя някои настройки на проекта. Ще задам тя да бъде теренната повърхнина, съответно държавата, в която е проекта. Мога да направя през 20 метра да ми отчита характерните точки плюс геометричните точки, а за различни други обекти да не ми вкарва такива етикети. Мога, разбира се, и доста други неща да направя. А пък тук има възможност ние да указваме на повърхнината, която ни е теренната, как да изглежда, примерно, да бъдат включени и квадратите, от които да бъде триъгълниците, от които е построена самата повърхнина. Има възможност, разбира се, да слагаме и такива етикети, такива стрелки на наклона, така че да се ориентираме на къде тече водата и така нататък. Но в случая ще ги оставим така както си е. И също така вижте как хубаво се работи с BricsCAD-а, който от изгледите ми хареса, аз мога да се обръщам към него и да отивам към съответното място и съответно да застава примерно в планово положение. Сега ще вмъкна осовите обекти, които съм си направил от друг модел. Може да се използва Lent XML файл, който да бъде от Civil 3D или от съответно отново от Civil Site Design в BricsCAD среда или Civil Site Design в Civil 3D среда. Ще вмъкна такъв Lent XML файл, който ще задам да го прочете програмата от една директория съм си направил тук и ще вмъкна съответния обект, ето го и него. През 20 метра съм настроил да се показват етикетчетата, а всъщност през 100 метра съм ги оставил да ги настроят. Ако искам някаква промяна, мога да отида и да кажа, да искам анотативно да ми надписва през 20 метра. Окей, ето ги през 20 метра съответно надписите. Веднага ще отида да съставя такъв
обект, който е пътен обект, и също ще задам през 20 метра да са характерните места, на които да направи напречни сечения, и също така в ляво напречното сечение да е на 50 метра и в дясно на 50 метра. Т.е. в рамките на тия 100 метра ще мога да построявам моя обект. Задавам той да бъде построен и програмата ми съставя един линейен обект, който мога да го виждам в напречно надлъжен профил. Мога да го виждам независимо от надлъжния профил и в проекта. И мога да си избирам различни места, в които да тъквам и да проверявам какво е напречното сечение в този момент. Когато отида на някое напречно сечение, веднага мога да отида и да кажа: искам да видя къде е това напречно сечение се намира в плана, и мога да видя къде се намира то в модела. Съответно го виждам и в надлъжния профил, и когато обикалям с тази строка, мога да виждам и в плана как ми се движи една зелена лента, а пък тук в обратно положение мога да виждам една жълта черта как се движи наляво и надясно, перпендикулярно на напречното сечение. Така, ще затворя тези прозорчета и ще си създам проектна повърхнина по пътя, който направих, за да го представя отново в модел Viora, само че вече модел Viora ще бъде с този модел зададен. Ще изчакам малко да поднови визуализацията и мога да видя модела, който направих в това прозорче, и да виждам пътя, който съм на път да проектирам. Сега в момента е добавил такъв типов напречен профил, който по принцип не ми допада. Бих искал да го променя. Мога да отида на пътя, десен клик, и тук ми се отварят най-разнообразни неща. Мога да отворя надлъжния профил, на десен клик мога да отворя и редакцията на този стил. Ако отида обаче при темплейтите, ще видя, че нямам такива подходящи темплейти, но мога да се сетя, че в подобен проект, който съм правил, съм имал такъв шаблон. Така че е възможно да взема такава библиотека с шаблони, които да бъдат от различен проект. И нека да видим как може да стане. Тук от секцията General ще отида на Open Data, за да отворя директорията, където са проектните данни за съответния обект. Като също така ще задам и тук в секцията General има един бутон, който е Release License. Той по принцип не е толкова страшен, само временно спира действието на командата, за да мога да отида и да смена файловете. Ще си използвам такъв файл, който го имам предварително направен с шаблони. Ще отида в директорията и ще подмена списъка с шаблоните. Когато се върна отново в модела и укажа на програмата, искам да смена вече на пътя шаблона, че са ми се появили допълнително такива типови напречни профили, като примерно аз ще избера такъв типов напречен профил, който е с разделителна лента, и ще задам да бъде в разделителната лента. Отново ще стартирам Model Viewer, за да проверя какво се е случило в реалността, и мога да видя как всъщност имам моя път с съответните вече с разделени ленти на пътя. По принцип това представяне е доста така насочено към пътното проектиране, но също така доста геодезически дейности има в това. Много работа с повърхнини, нещо, което може да свърши идеално работа и на геодезист, който да не прави пътни обекти, а не може да прави улици, кръстовища и така нататък. Така че в този пример ще видите и такъв пример, който е и с кръстовище. Сега в момента обаче ще насочим повече към пътното проектиране и ще проверим как можем да си оптимизираме този път. В принцип видяхме, че имаме възможност да сменяме типовия напречен профил и много бързо да се подновява всичко. Има възможност също така и да
променяме на длъжния профил. Примерно, ако решиме ето тук в тази част, погледнем и видим, че всъщност той е доста неравен път, има доста бабуни пред нас. Ако отида тук и кажа, искам да видя напречното сечение, виждам, че с напречно сечение се намираме и тук някъде и пред мене има и тази бабуна. Ако дам да се изтрие предишната точка, автоматично, вижте колко бързо програмата ми обнови сечението. Малко по-късно, вижте как се появи на лента, ми поднови и визуализацията тук. Ако хвана сега ето тази точка, веднага ще видите как можем да се движим нагоре-надолу. В момента, в който задам тук да ми се разположи точката, тук вече се е появило. Малко по-късно се появява и тук просто. Е въпрос на няколко секунди, за да се поднови в Model Viewer, докато тук нещата стават за някакви много малки части от секундата, изключително бърз софтуер, като мога да си добавя също така различни неща, които са свързани с откосите на пътищата. Примерно, ако задам нашият път да бъде тук с откоси в ляво и в дясно, от началото на пътя до края на пътя, да използва ето този шаблон и от двете страни и го подновам, веднага ще видя как ето тук ще се появат такива напречни сечения. Ако започна да вмъквам надолу, да получавам такива ниски стойности, виждам как имам възможност и да добавям в изкуп и в насип. Аз изцяло ще отида да пресъздада нивелетата, ще дам напълна промяна на нивелетата и ще видя нещата, както се получават сега в момента. Вижте, сега в момента нивелетата ми е една права линия, така че когато премина през ето това хълмче, всъщност аз изпадам много в изкуп, а когато отида в тази част, съответно се получават нещата в насип. Може, разбира се, и да се отиде на съответното място, ето примерно и тук, като се даде точно върху на съответното място, ще проверим и то точно къде се намира. Да отида от подходящото място да го вмъкна. Нещо не успявам да го оцеля, но ще отида на 3D-то и мога да видя, нали, сега в момента къде се намирам. И така, поглеждайки, мога да продължа да променям нещата. Примерно, мога да добавя и тук един връх. В реално време ще видя как се променя тук и в реално време се променя тук, ако започна да променям съответно нивелетата. Веднага виждаме и тук промяната, след малко виждаме ето тази промяна. Вижте колко бързо се осъществява тази промяна. Разбира се, има и много функции, които са чисто пътищарски и са свързани с оптимизация на различни пътни неща, като например мога да оптимизирам нивелетата, която е в нашия път. Мога да задам тя да се движи близо до терена, от първата до последната точка на терена, да се движи близо и съответно да има и такива фактори, като например минимален радиус на вертикалната крива и също така желани обемни работи да бъдат така близки до нулата. В момента, в който зададем това нещо, ще получим една много по-добра нивелета и съответно ще видим и в модела как тази нивелета се оптимизира. Разбира се, ние можем да изследваме и за различни други неща, като например дали има видимост. Като в случая тук за този път ще пуснем, да кажем, с някаква скорост да провери за видимости. Ще задам тази видимост да бъде малко по-висока, за да ми вкара и такива места, където
със сигурност няма да има видимо, затова избирам с 100 км в час да се движат колите. И задавам откъде да се движат те. Така, само трябва да... 120 км в час, само трябва да настроим таблицата и можем да видим тук как са дефинирани нещата, съответно за 120 км в час, къде се намира в страни нашия обект, какво е височината на която трябва да виждаме и каква височина също трябва да виждаме от модела малко по-нататък. Разбира се, има и в вертикално отношение такива надлъжни наклони, които може да настройваме и когато зададеме да ни вмъкне линиите на видимостите, програмата ще използва ето тази видимост. Настроил съм ги малко по-вдясно, за да се вижда и в някакъв момент, когато отидем в кривата, възможно е да се появат червени линии. Ако не се появат, ние ще си направим такива, като промениме. Да, съответно не се променили, но ние ще използваме и тук, примерно, промяна на геометрията, така че ето в тази част, така че тук да нямаме така хубава видимост. Примерно ще взема някоя точка и ще я прекарам доста по-нагоре. Мога примерно такава да направя, която да бъде малко повече в насип. И когато програмата ми обнови тези напречни линии, ще мога да проверя къде те не се виждат. А да видя къде точно се намира този участък. Не, значи всичко е наред за сега. Значи ще почистя тази точка и още малко повече ще задигна геометрията, за да имаме такива стойности. Ето така. И когато зададем ОК, би трябвало и тук някъде да няма съответната видимост. Ето сега програмата ще пресметне новите стойности и когато отидем и тук, ще видим, че всъщност има такива точки, които са малко преди голямата изпъкнала крива и следователно няма подходяща видимост, с която да видим следващите точки. Следователно те са с червен цвят и имаме такива много наброй линии. Възможно е, разбира се, и тук сме доста в насип, нали, някакси получили са ни се и берми. Така че ние може просто да избутаме съответната геометрия, така че да е подходяща за нашия път и винаги линиите да са ни зелени, за да има съответната видимост. Така, нещо друго, което може да направим с едновременно и с тези линии, едновременно и с други опции в Civil Site Design, това е да си добавяме маркировка. Ще отида в... Първо ще махна тези видимите и невидимите линии и ще отида в правенето на добавяне на маркировка. В принцип има възможност да задам маркировката да ми бъде от тази сайт Distance, нали, от анализа, така че когато задам такава прекъсната линия и непрекъсната линия, програмата ще ми познае къде съм имал такива линии, само че аз го върнах наобратно и сега в момента навсякъде са зелени линии, но бихме могли примерно да имаме от 0 до да кажем 2900 такива прекъснати линии, след това да ни добави още един регион, който от 2900 до края, само че с непрекъсната линия.
Така, офсета съответно ще го направя на разстоянието на първата лента на 3,5 и на 3,5, така че когато отида в модела, мога да видя пунктирната линия до тогава, до тогава, до тогава, докато не стане непрекъсната линията. То става от 2900-ната пикетна точка, така както го зададох, което се намира някъде в ей този завой. Ето тук. Нали, вече е престанала видимостта и ние трябва да кажем, искаме тук непрекъсната линия. Разбира се, могат и други щиховки да бъдат добавени. Има възможност, примерно от началото до края, да добавя върху терена такава щиховка. А не щиховка, ами линии, които са от за паркиране на коли. И когато задам ОК, всъщност да получа навсякъде такива хубави опции за парко места, като в случая. Разбира се, много-много други неща, като например и тук ще направим едно кръстовище и малко преди кръстовището ще искам да вкарам и такива знаци. Мога да използвам, да кажем, ей тук в тази линия и да вмъкна такъв обект, който да бъде пътен знак. Мога да използвам от пътните знаци някой зададен пътен знак, който примерно да бъде пътен знак, който да е, че има ограничение, да кажем, от 80 км в час. Можем да зададем къде да бъде пътния знак и съответно мога да го цъкна в лентата някъде. То да бъде изпечатано върху модела и съответно да видя обекта в модела. Отново ще го вмъкна, тъй като нещо не успях да го вмъкна, трябваше име да му дам на обекта, значи ще дам този път да е 60 км в час и тук ще му кажа той да се казва 60 и съответно да отиде върху терена, така така, да се вмъкне в и тук в тази точка и имаме такъв обект, който се намира в терена. Мога и да го видя съответно как е в такъв списък. Ами го виждам, защото той е завъртян малко в страни. Ето го и него. Трябва да го завъртя в подходящата посока и съответно мога да го избера за редакция и да го хвана за ATAS лентичка и да го завъртя в посока на движението. Така, мога, разбира се, и още много други знаци. Това са OBJ файлове, които по принцип са така доста разпространени. Има възможност също и различна растителност да се създава. Примерно искам дървета да създам. Те са малко по-различен вид обекти. Те са снимки, които всъщност винаги застават успоредно на нас. Сега мога да ги задам те да бъдат в терена и да ги вмъкна някъде в страни. Примерно ето тук искам да има такъв обект дърво. И
Ето го обекта дърво. В момента, в който завия настрани, виждам, че винаги дървото се поглежда към мене. Съответно, обаче, мога и да го отместа, мога и да го редактирам. Тук е малко по-нататък да се ставя един такъв друг обект, който да бъде по-близко до мястото на кръстовището. И тук ще го съзнам. Той може да бъде и с подходящата височина. Примерно ще го преувелича да бъде 15 метра, така че да отида върху терена и да бъде вмъкнат и тук някъде. Оп. И сега ще видя един доста по-голям обект. На терена трябваше да го сложи, да. И когато го цъкна тук, той ще се появи в модел. Ето при него, той вече е по-голямо дърво, такъв разположен. Така, сега, същото нещо може и да се случи не само в това прозорче за визуализация Model Viewer, също така може и да се случи в AutoCAD-ския ни чертеж. Можем да пренесеме печатането на маркировките и на отделните 3D обекти, като има възможност и 3D обектите да избереме и подходящ блок за такова нещо. Съответно, може да бъде някакъв 2D блок, който ние имаме. В случая, примерно, аз ще сложа Single Circle, такова кръгче, което да бъде вмъкнато на това място. И когато задам да ми състави AutoCAD-ски обекти, мога да отида и да видя, че навсякъде имам разпечатана пунктирната линия, навсякъде имам паркоместа, а пък и тук се появява и такава. Само че и тези линии също са ми се появили. Аз ще ги посоча. Това са линиите на видимите и невидимите линии. Тях ще ги почиста, защото те се пречкат сега в момента. И виждам непрекъснатата линия, парко местата. Тук е прекъснатата линия. И също така, когато отида да видя на съответното място, което вмъкнах пътния знак, ще видя и символ, който трябва да е символ кръгче. Да, всъщност файла е дълъг 3 км, така че малко трудно се вижда. Ето това е блока, който вмъкнах за пътния знак. Някъде трябва да има и съответно дървето. Така. Ще се върнем обратно в Model Viewer, за да разгледаме още някои неща. Ето го Model Viewer и ще направим едно кръстовище, което ще се случи ето в тази част. Вижте, тук има съществуваща улица, която като пресече съответно околовръстното шосе, ще може да се да направя такова кръстовище вътре в това. Само че там, където направя кръстовище, пък ще махна тези линиите за паркоместата, тъй че мога да задам искам да си оправя маркировката и мога да кажа, бе, трябва ми до 900, след което ще добавя още един регион, който регион ще бъде между 1200 до края отново на Total Model с 9 настрани.
и отново да бъде car park, така че когато задам ОК, в тази зона, която е между 900 и 1200, няма да имам такива, паркоместа. Ето от тук до, Така, следващото нещо, което ще направя, е да мога да уширя малко пътя, тъй като когато пристигне пътя от тук, искам на главния ми път да има така уширение, т.е. ако от тук кола тръгва да се прибира към малкия път, да има забавителен шлюз, а пък тук да има ускорителен шлюз, който да събира колата инерция, докато излезе навътре. И може да се окаже на програмата, искам да ми се направи такъв. Това е от дясната страна на пътя, така че мога да окажа такова разширение на, десния ръб на настилката от, да кажем, 960 до 1140. Като искам пътя ми да бъде с ширина 14 метра, а тук да няма промени в наклона. Като задам ОК, всъщност ще мога да поднова моделите и след малко ще видя и тази промяна в, модела. Ето вижте как е станало. Ако тук се получи така рязка разликата, това означава, че тук има много близо точки една до друга. Мога да направя следното нещо. Аз ще се приближа към, към обекта. Мога да добавя такъв ред, в който да окажа от 940 до 960 да се случи преход, който е от 10,5 от стандартната ширина на пътя до 14. Така че когато задам ОК и подновяване на, моделите, след известно време ще видя как ето тази част всъщност от, ще имам преход от 20 метра от тук до тук, който преминава плавно от 10,5 метра към 14 метра и съответно получавам момента на, пътето ми и пътния знак, който ме ограничава скоростта в тази, тази част и мога да получа това уширение в ляво и в дясно. Сега, ако не знам точно къде се намирам, мога да отида тук и да кажа десен клик, искам да видя напречното сечение, то е 10040. Съответно мога да отида и в модела и да видя точно къде се намира 10040, така че пусна една полилиния, примерно ето в тази част, знам, че горе-долу съм близо до, пътя. Това няма, нали, съвсем точно да го правим, такъв примерен е файла, но вие можете много точни оси да направите и да получите всичко в много така голяма детайлност. Създавам този път, ще кажа той да не бъде с никакви етикети по това, той е само една линия всъщност. С, при създаване на съответно този път, той ще бъде с такъв, който е без медиана, т.е. само в ляво и в дясно ще има пътни платна, също ще бъде през 20 метра направен. Окей, кой е главният път и ще кажа кой е подробният път. Каже, този път, който сега в момента създавам, той е подробния път. Следователно, вижте какво се получава. Програмата, като срещна кръстовището, взима типовия напречен профил, който е от оригиналния, от главния път. И аз виждам, че всички тези точки се отпечатват върху напречното сечение. Това има възможност също така да направим и радиуси на закривителните криви. Само че трябва да затворя това прозорче първо преди да го направя и да задам така временно ще изчакам програмата да поднови модела. Тук ще задам създаването на
бордюрните закривявания. Сега в момента на всяка да ще ги направя по 10 метра. И получавам кръстовището. Това са линейните обекти, които получих при разпечатването, само че сега ще ги изтрия, защото още един път трябва да ги изпечатам, тогава ще ми изпечатат парко места до тук и след това ще почна от там нататък. И вече имам кръстовището на нашите два пъти. Мога да отида на Model Viewer и да разгледам какво се е получило. Ето го кръстовището. Разбира се, тук мога да кажа друг типов напречен профил, нали, който няма медиана, така че да се образува такова кръстовище. Мога да направя и кръгово движение, но в случая така ми харесва. Това ще бъдат само места, където ще може да се отива насам и насам, без да може да се пресича. Нали. Няма да има светофарна уредба. Просто ще може да се минава нали, от тук насам. И съответно можем да продължим с по-правилното създаване на повърхнината. Ако отида в повърхнинната част, мога да включа стрелките на наклона на нашия модел, с което виждам, че не е много хубава повърхнината. Вижте, точно от хоризонталите си личи по принцип, и този път, който идва насам, той е двустранен, има наклони насам и насам, и следователно вижте стрелките на водата. Ние можем да видим надлъжния наклон, той сега в момента от дясно наляво запада, така че ние трябва да вземем водата и винаги да отводняваме в тази посока надолу. Всъщност наляво трябва да се отводнява. Тоест и този път, когато влезе от тук насам, той трябва наклона му да бъде надолу, а тук да има наклон, който да бъде нагоре, така че да не се събира вода ето тук в тази ниска точка, която трябва да отводняваме, а да бъде в обратна посока. Същото се отнася и за ето този път. Можем да не ги събираме ето по водите, а да ги отвеждаме нататък да отиват. Така че по отношение на нивелетите ще направим следното нещо. Ще зададем от секцията редакция на този път. Ще задам редакцията да бъде по отношение този път на наклоните, не по отношение на напречните сечения. И ще кажа, искам е от тук някъде начална точка за получаване напречно отношение. В ляво трябва да задам тези да бъдат с нулеви превишения за ширините. Само че и тук ще задам, това е лявото, трябва от началното, което е със стандартен наклон минус 2,5, то да отиде нататък някъде към единицата. И същото нещо ще направя и за пак в ляво, само че от тази точка до следващата, която отива на 300 примерно. То пак ще бъде инкремента, само че ще трябва да сменя местата тук от 1 да отида към минус 2,5. Същото нещо ще го направя и за въздясно, само че там наклона е малко по-различен. Когато отида тук, ще кажа от 160 до 240 десния ръб на настилката, от минус 2,5 да отида към минус 0,5, да кажем, ОК. И след това, когато дам тук ОК от минус 0,5, то да отиде към 2,5, след това да се върне обратно. Ако дам преподновяване на пътя, вижте как тези стрелки ще се обърнат на обратно и вече ще бъде много по-отводнена водата. Давам препостояване на моделите, да. И вижте как сега стрелките ще отидат в обратна посока. В момента тръгва на... да, сетих се кое не е наред. По принцип програмата ви прави следното нещо. Имате и допълнителен такъв промяна по надлъжния профил.
Когато застанете, всъщност програмата ви прави едни такива допълнителни криви, за да може тази улица удобно да влезе в перпендикулярната на нея улица. Ако ние тръгваме обаче да ги изтриваме и този обект, програмата след известно време ги връща на обратно. Сега ние можем да укажем на програмата да не ги отчита. Това става когато зададеме ето този бутон тук. За нашата вторична ос да не включва такива криви в началото и в края, където влиза в надлъжния профил. Имам някакъв проблем, но като рестартирам, ще видите, че програмата пак ще стартира от там, откъдето съм стигнал. Възможно е или програмата да не е открила геометрично решение, или аз да съм объркал ляво-дясно нещо. Когато обаче отидем на нашия път тук насам, мога вече да изтрия тези насам и насам. Така че само трябва да препостроя автоматичния модел и ще видим как водите ще се насочат, ето вече водата тръгва насам-насам, идва в тази лама и тръгва нататък надолу-надолу. Тук също водата се насочва насам. Сега виждам, че тук бих могъл да имам някакъв проблем. Мога да дам редакция на бордюрната крива. И ето мога да видя какво се случва в тази бордюрна крива. И съответно да преценя, че тук ще е по-добре да изтрия тези междинните обекти насам-насам. Програмата ще ми отговори с едни такива кръпчета и ще каже, бе, знаеш ли, че ей този бордюр тук, който е оставен, сега в момента не тангира на входящите тангенти тук и тук. Това е просто предупреждение от програмата към мене, но аз мога да редактирам надлъжния профил, след което, когато препостроя модела, ще видя как леко стрелките ще се насочат още по-нахам. Тъй като е много близка тази точка с тази точка на ликотите, затова не стана голяма промяна, но всъщност наистина можем да задаваме различни такива наклони и тук, така че се получава доста по-добро отводняване и с тези стрелки ние можем да виждаме кое как се получава точно. Сега по отношение на разпечатването, мога да отида, само ще скрия стрелките на този етап. Те са полезни само докато отводняваме нашата повърхнина. Така че ще задам Total модела и тук на Slow Perl, за да ги няма тези стрелки. И в Model Viewer-а можем да визуализираме как се получила нашата повърхнина сега в момента. Ето го и Model Viewer. Ние виждаме нашето кръстовище вече с оптимизирани наклони на пътищата и с зададените шлюзове. И съответно можем да отидем и да разпечатаме нашия проект, след като сме го гледали, нали, от всякъде, че е добре. Можем да го кажем, искаме да направим надлъжния профил. Отиваме и казваме създай
такъв надлъжен профил, който надлъжен профил да бъде по нашата главна ос, по всичките сечения. Мога да избера такъв предварително направен стил, който съм си задал тук. И съответно това е такъв стил, който ми хваща котата на проекта на нивелетата, котата на терена и пикетажа, плюс ляв и десен ръб, които ме интересуват. И можем да ги покажем по този начин. Нивелетата, ръба на настилката и теренния профил. И съответно да зададем, изпечатаме ги в лейаута. И това да направи една последователност от хартияни пространства, в което да вземе първото пространство и да разположи, освен модела, освен надлъжния профил, ето в тази част програмата взима и поставя ситуация. Когато е права линия, то е доста по-малка ситуацията, но когато влезе в кръгова крива, вече се получава така по-голямо квадратче. А пък тук отдолу се вижда съответния надлъжен профил по направление на нашата ос. Можем също така да отидем и да разпечатаме напречните сечения, като те стават още по-динамични от надлъжните профили. Има възможност да окажем, искаме разпечатване пак по главния път. И то е такова прозорче, което е независимо едно от друго. Мога да задам желан стил, който да си зареда. Съответно имам такъв направен предварително тук. И само трябва да изчакам програмата да покаже съответните стойности. Мога да ги видя тук. Ако не ми харесат цветовете, мога да дам команда за промяна на слоевете, в които се намират тези елементи, като например за проекта ще задам да е с червено, за терена да бъде с зелено, а за типовия напречен профил да бъде в синьо. И когато отида тук, ще ги видя всичките в съответните цветове. Това е всички 3 км. На едно място ги виждам, по начина по който те ще бъдат разпечатани. Виждам, че нямам напречните наклони, съответно мога да си вкарам такъв ред, който да бъде за напречните наклони. Има възможност да задам вкарани напречни наклони за всяко сечение в средите. И само трябва да изчакам да поднови, да ги разпечата по това и ги виждам съответните елементи. И ако задам, нали, корекция на стила, в който тези напречни елементи се виждат, съответно мога да задам то да бъде в проектния с такъв стил 2 мм и до втория знак да бъдат ОК. И сега ще ги имам в червено. Втория знак след запетайката и с стила, който на мен ми харесва, навсякъде разпечатани. Вие виждате колко чисто са разпечатват съответно обектите. Така че само че съм сложил и разпечатване, текста да бъде в зелено, аз искам текста да е в нормален цвят, примерно в някакъв сив цвят. Okay. И виждам всички други обекти в сивка, а пък тези ярките обекти са обектите, които значат нещо. Така че веднага плотиране по хартияните пространства. Виждам как програмата сега разпечатва много на брой такива напречни сечения. И когато отида на съответното напречно сечение, ще видя, че програмата ми е разпечатала това нещо. Единствено трябва да настроя и тук да бъде подходящия лист хартия, който е зададен за съответното разпечатване. В случая А1 и виждам как ми разпечатва чертежа. Също така и в модела има възможност да стават такива разпечатвания. Примерно искаме тук да си отпечатаме различни неща. Можем да кажем отпечатай тук
разни неща, да кажем в бордюрните криви. Искам всички пътища да ми ги отмаркира, а само бордюрните криви да ми ги разпечата. Какво да показва? Примерно, нека да показва централната линия, какво се случва върху терена. Така. Да вкарва и точки, които да бъдат примерно с номера на точката. И разбира се, трябва обаче да задам и такива големини. И значи в офсет текстом. В момента съм ги разпечатал, само че не в модела, ами в Tangent Spacing. Искам да ми ги разпечата на 31 метър, EQ единица и 3. Не, нещо направя като хората тук, но по принцип трябва да получи такива разпечатки. Обаче в тук трябва да съм ги получил тези като отделни файлове в това и мога да отида и да разгледам тези файлове. Така, които са за съответните ръбове. Аз обаче ще направя един малко по-различен репорт по файла. Искам да видя за примерно такива, които са по направлението на моя път обекти. Имам възможност да пусна ето този Civil Site Design Express, в който да задам какви са стойностите на горните кодове на точките, и като посоча моя път, програмата разпечатва един репорт. Мога да разпечатам и още няколко репорта, които да отворя след това с Excel. Ще изпечатам и такъв репорт, който е за терена и за пътя. И тук в директорията на проекта, програмата автоматично създава два файла, които се наричат Report 1 с точките от горната проектна повърхнина и от терена. Значи, то създава на всяка пикетна точка 20-40 и така нататък през 20 метра върху терена и също така проектните нива в ляво, в уста и в дясно, както също така и проектните разлики в сантиметри ги дава. Ширините също така в ляво и в дясно и наклоните на терена в ляво и в дясно. Също така създава и такъв репорт, който е по горните кодове. Това е от началото, като започна от първата пикетна точка, почва да чете кодовете, които са симетрични на уста. Има отгоре са в ляво, а отдолу са в дясно. След това отива на следващата 20, 40, 60 и така нататък. И показва спрямо уста на какви коди се намират абсолютно всички кодове, което е един изключително удобен начин ние да разпечатаме и да предадеме нашия проект към строителя, за да може вече строителя да положи съответните височини на елементите. Добре, по принцип това е, което съм ви подготвил. Сега дали имате въпроси? Можете да задавате въпроси в там прозорчето за въпроси на вебинара.
Виждам, че общо взето няма въпроси. Надявам се да е бил полезен този вебинар за всеки от вас. Разбира се, така препоръчвам ви да отидете на сайта ard.catpoints.com да пробвате версията Civil Site Design, като също така обърнете внимание и на долния софтуер, който се нарича Stringer Topo. Това е софтуер, който е за геодезия. Той може отново да се инсталира върху същите платформи, както и Civil Site Design. Той може да създава същите такива повърхнини, но, както Civil Site Design, но няма такива функции за правене на пътища и така нататък. Той е общо взето геодезически насочен към създаването на повърхнините. Разбира се, този Stringer Topo има им доста връзка с различни геодезически инструменти. Тук целият списък с геодезически инструменти. Разбира се, може да вкарва и точки от така, стандартни текстови файлове, да си настройвате файлове, да правите така хубави повърхнини, при което след това да ги пускате към пътния проектант. Виждам, че има въпрос, каква е цената и има ли промоция. Да, има промоция. А практически е и тук на Civil Site Design промоцията. До края на годината може да си купите Civil Site Design. Първата година на Civil Site Design е включена в абонамента. Струва 2340 евро. Това е обаче само Civil Site Design. Ако обаче го закупите заедно с BricsCAD, т.е. сега BricsCAD има и нова версия 17, то струва 2850 евро. Това получавате всичко това, което видяхте сега в момента на представянето, така че BricsCAD плюс Civil Site Design постоянни са лицензите. Има ли други въпроси? Така, виждам, че няма други въпроси. Ще ви пожелая успешна работа и ако има или така интерес, моля, свържете се с нас. Така готови сме да съдействаме на фирми, на отделни проектанти. Благодаря много за така вниманието.